Боже, какво да направим за Бога? Като Бог всичко ни дава без пари, без брой ни дава. Какво реко да направим за Него? Да му гледам домовете, че уния носят Неговото име. То не е имало тук нищо, само кръстевете. А всичкото това е направено по основите. Всичките църкви са си стъпнали на основите. А това е единственият манастир с 5 църкви. И имало един в Франция, 5 такъв, и в Монголия ли е там. И там това са тия 3 манастири с по 5 църкви. Свети Георги е първата църква направена, па до него е Света Петка, па Света Неделя, па Свети Кирил и Методий, и най-крайната църква е на всички светии. Бог като тури ръка на някой човек, свършено е. Бог ще може, никой не може. Това е било синята пъпка като рака било. Дигнала му се синята пъпка на един крак и не може да ходи. И го носят тук го думата годечене цетка, а оно люлче го думаме па ние по братовски. И го вържат и така са го носили. Ма той си големта си знае, ма все пак колко е големта да може да го носят от цетка. И не може да се излекува и лекарите казали, ако рекли трябва да режеме крака, та колко може да живее, друг опит нема, друг начин нема за живот. Това се не лекува. Минало се колко време не знам и една комшича сънува, че некой оказва, кажи на тия хора да занесат детето на манастира, да сложат кръстче на крака и ще оздравее. И я тия кръстчета съм ги пазим и днеска ги пазим тия кръстчета. Ни дървени, ни такива мънинки. Кой има главобол, го залепи на челото и трябва само да падне. И така дошли тук. Добре, ма жената рекла дома, като се казала, те така сънувахте, така, ма страх ме рекла да кажем, защото баща му е военен, но беше през Тошово време. И да ме не набие, да ме не напсува, не знам какво да сгодим. А пък там домашните хора казали, ти иди кажи да не падне греха на тебе. А пък бей тогава. Само кажи и си дойди, няма да седиш там. И жената така направила, отишла и казала какво сънувала и си веднага бегала. Донели го тука. Жената като казала какво сънувала, те донели момчето тука, сложили му кръстчето на болния крак, седели колко седели, айде да си пойдат, па не може да оди, и като го изнели, и той рекал, абе я ме пуснете, я можем да одим. И като го пуснали, оди, да му се не нагледаш. Минава време, колко минава, дедо Виктор е тука бил, идвам я 3 години манастиро седи сам, идвам тука и този човек пристига. Тогава ме задуши. Като дойде и вика, Лело, аз искам да подарим едно, той по София работи, ама има си тук това местенце и да си къща. Я по София работим. Лело, я искам да подарим едно ягне за курбан, ще го приемете ли? А я се забави да му отговорим, защото викам, що ме пита? То се носи, не се пита. А той вика, Лело, аз съм това дека съм оздравело тука. И като го изгледах, да му се не нагледаш на човек, реков, приемаме, ама не може му отговорим, но ме задуши. И ми тръгна и сополи, и сълзи, се разревах и викам, че приемеме! Така се едвам се, напъвам се, да може да му кажем. Човека дойде тук до колата, ходи да му се не нагледаш. Даде ягнето и си отиде.